Знаете ли, че горските животни крият много тайни? Например, вълците общуват помежду си с помощта на звуци и жестове. Те използват ултразвуци, които ние хората не чуваме. А знаете ли, че елените имат специално чувство за мирис? Могат да усетят опасност от много далеч. Дивите свине пък имат невероятна памет. Те помнят местата, където са намерили храна. А зайците, освен че са бързи, могат да виждат почти навсякъде около себе си. Тяхната форма на очите им помага да избегнат хищниците. Всеки ден в гората се случват чудеса, които остават незабелязани. Защото животните имат свои тайни, които ни учат на много неща. Всеки от тях играе важна роля в природата. Важно е да запазим този свят такъв, какъвто е.